добър вечер, поредна вечер, викай ми диспетчера. Влизам на отсечена, мечтата ми да стана рапър май е обречена. Жена ти не обича да ходи облечена, стила ми е свободен, не е в комплексирания свят затворен. Давай да ти видим колко си отворен. Стабилно ми приличаш, но не е волен. Искаш ти живото холен, обаче получаваш един голям и оголен. По цял ден си дел нас затворен, да останеш ти от текста ми доволен. Изчезваш като силует, всеки следваш ред. Така е като нямаш никакъв респект. С ясни хора имало е, ама в миналия век. Не ми викай лекви, мускул под най-мек. Не съм ти брат, просто бягам кът гепард. Подгонят ли ме ония с тениските на гуард. Все едно ти гонни, маса за билярд. Носища в себе си химия за милиард. Зимата е дълга, измамата е голяма. Дано българина никога не спре да се надява. Нито съм гласувал, нито ще гласувам. Предпочитам на глас да ги напсувам. Умните хора са по резервните скамейки. В играта цъкат всички кухилейки. Смятат за селки, жадни за сделки. Наркомани по пейки, убийци на свобода. А пък в затвора пълно е с невинни хора. Почнали да говоря, устата не мога да се затворя, докато бита не разпора. Патрула пак върчи, куката си върти, като пръднал във фейса. Иска пак да приджоби някой за хейс. Шибам полицейс, гади ми се като скивам тъпия ти фейс. По-добре да си изкарам карта за градския адрес. Един път ми го намери в гащите ти, пакета с гърмящите. Вика ми: звънка е на вашите. Няма наши ваши, ще играем на стражари, апаши. Направо от праши, куката сигурно се оплаши. След час бутилки в несвяст, много вие мисли свят. Съвсем изпадка този свят. Някои викат блят, други лапат с мерак. Тука слънчевия бряг, цяло лято мармалат. Дойде ли зимата, настроежа башка и брат.